Здравейте, пичове! Добре дошли в новият ми YouTube канал. Тук ще качвам размисли, тренировки и най-вече мотивационни видеа. Искам да кажа, че ще гледам да качвам по 2-3 пъти на седмица, тук и в TikTok естествено. Реших да го снимам това видео, реших днес да почна, защото си стоя сега на тераската и си мисля, бе, човек, нашето поколение няма нещо така амбиция повечето момчета и момичета на нашата възраст. Нямат нещо, което да ги кара да стават, да си казват, имам, днеска ще правя това, днеска ще правя. Не, по-голямата част са просто днеска отивам да правя глупости, брат, утре отиваме такова. Просто въпросът е, че всичко е въпрос на избор. И рано или късно всеки осъзнава, че доста грешки е правил през живота си. Както аз, въпреки че съм на 16 години, преди да започна така да се променям, като започна да чета книги, започна да се интересувам от политика, от инвестиране, от изграждане на бизнес и на социални мрежи. И да, аз бях горе-долу по същия начин. Буквално живеех абсолютно ден за ден. Отивам навънка, отивам на училище, прибирам се, отивам навънка, прибирам се, ям, спа, ставам, отивам на училище, нищо не правя в училище. Идеята ми просто е, че трябва всеки да намери смисъл в своя живот, защото на въпроса какъв смисъл на живота, всеки си има отделен смисъл, според мен. И всеки си има отделно щастие, различно на всеки останал. И много хора си мислят реално, че ако си вземат мечтаната кола или ако си купат мечтания часовник, изведнъж стават щастливи, но това въобще не е така, защото те, ако не са щастливи били преди или по време на това, по време на процеса, няма как да бъдат щастливи, колкото и материално да са облагодетелствани в настоящето. И да, като цяло искам да кажа, че не се хваля, искам да помагам просто на хора на моята възраст, които искат да тръгнат по добрия път. Лично според мен това е добрият път, да се четат книги, да не се прахосва времето, което ни е дадено на земята, но също така и да се балансира и да правим това, което на нас ни харесва. Благодаря ви много, че гледахте. Надявам се да ви е харесало така интрото